месеца. За емоциите да си на световния връх, за това, кое го е накарало да започне да тренира карате, в какво този спорт го е развил като човек и дали смята да продължи да се занимава с карате, вижте в следващото интервю. Тилян, след като измина вече седмица и малко, след като ти стана световен шампион и минаха може би големите емоции, осъзнаваш ли сега какво наистина си постигнал вече на по-трезва глава? Ами не, все още не мога да осъзная, понеже това е голям успех и може би ще трябва да измине още малко време, за да го осъзная. Все още и травмите ме натискат, гледам и на тях да обърна внимание. Гледам, че хората около мен се радват повече от мен. Добре, ти разбрахме, че това е твой бенефис. Това състезание беше последното ти. Какво е чувството, какво е усещането? Ами, да, това е бенефис специално в този стил, чистия кьокшен е бенефис за мен, понеже още имах малко нагласата да играя на другия правилник, който е шикен шоу с ръце в главата, но ще видя, трябва да мине още време за да почна и да видя как ще се чувствам. Като бенефис чувството е супер, понеже така завърших и това е било винаги детската мечта да се кача горе на първо място на най-високата стълбичка и да чуя химна на България. Значи, това се случи точно в България. Допълнително повдигна ли емоцията? Да, повдигна е допълнително, въпреки че аз много не обичам създанията, които са народна земя, понеже напрежението е по-голямо и не можеш да покажеш на 100% това, което се е тренирал. Мисля, че навън се чувствам в принцип по-добре. Понеже там няма толкова големи очаквания. Не, то винаги е имало, но няма го този фактор на домакинство и хората да дойдат и от тебе да очакват да ставаш винаги първи. И как започна да тренираш карате, преди колко време и каква беше причината да започнеш? Ами това беше в далечната 1991 година. Баща ме заведе в залата. Аз бях тогава втори клас. Първи клас тренирах акробатика една година, но видях, че този спорт не е за мен, не ми харесва. И татко явно го е забелязал това, усетил го е и ме заведе на карате. В началото не ми харесваше много, понеже ме сложиха в някакви рамки, трябваше да изпълнявам нареждания, беше като се носи в казарма. Пък аз в принцип съм буен по природа и това много не ми се нравеше, но може би останах за това да не го разочаровам по-скоро него и в последствие вече средата се ме дръпна, много приятели се създадох там и почнаха и състезанията и стана вече начин на живот. Значи трябва да премислиш дали да продължиш да се състезаваш в другия стил карате. Ако не продължиш да се състезаваш там, имаш ли намерение да продължиш по някакъв начин все още да си в тази среда, по някакъв начин професионално да се развиваш, дори не само не като състезател? Да, разбира се, карате, то е изкуствен начин на живота, ще остане винаги в мен. Може би, ако не продължа да се състезавам, ще остана като треньор и като международен съдия в каратето. Това е. За сега така ги виждам нещата. Ще видя, той ще покаже пътя, ще покаже на къде ще отидат нещата. Стилян Петров не спира с каратето? Не, никога не е спирал. Въпреки, че преди 2 години претърпях операция на коляното и никога не съм спирал да мисля за състезание и да мисля като цяло за усъвършенстване в карате. Спомена за една сериозна травма, която си получил по време на състезателната си кариера. Какви трудности още си срещал? Имало ли моменти, в които си казвал не мога повече, отказвам се, но си продължава се? Да, имало е моменти. След всяко състезание излизам с много травми и с годините все по-тежко и по-тежко ставаше. И след всяко състезание казвах спирам до тук, но минава това чувство, травмите малко по малко се излекуват и продължавам напред. Залата ме завръща. Това е истинският дух на каратето, да продължиш напред. Да, точно това е. Карате за мен е дух и упоритост и да вървиш напред. Много травми, ти го спомена, много удари. Нали, примерно, ако говорим за футбол, там удара се наказва, тук удара
дава допълнителни точки за състезателя, точния правилния удар. Може ли едно дете да се откаже заради това и какво би го накарало да продължи да спортува, примерно, както и ти си започнал? Ами, първо децата идват в залата не за да стават състезатели, те идват да се научат на дисциплина, да се научат на отговорност и не е задължително всяко дете да стане състезател, но който остане в залата и се задържи, задължително минава през този период, понеже нали, казваме не карате избира тебе, не ти избираш карате, карате избира тебе. Тоест ти останал ли с залата, ти свикваш с болка, свикваш с тежките условия и това вече почва да малко или много да те привлича и свикваш с него, почва да ти липсва. Ако не те боли нещо, викаш какво става, аз жив ли съм. Да. И как свикваш с болка? Еми, как свиква се, почва да ти липсва, ти по време на подготовка търпиш много промени, както физически, така и психически в тялото си и тя почва да ти липсва. Ставаш малко или много мазохист. Какво си получил ти от каратето? Какво ти е дало? Изградил ли те по някакъв начин и в какви насоки? Да, карате ме изгради не само като спортист, но и като човек. Даде ми дисциплината, първото, което също така и отговорност и поведение в обществото като цяло. Има ли нещо, което ти е отнело? Отнеми малко или много, отнеми игрите от детството, както и забавленията от младежта, но аз това не ме влече така иначе толкова много, понеже моите приятели като излизаха по дискотеки, по кафета и ходиха по гаджета, аз бях в залата и така. А страха от каратето има ли? Или един каратист не може да се страхува? Не, винаги го има страха, но начинът по който го преодоляваш ти става като наркотик, ти почваш да го търсиш постоянно, как да си играеш все едно с адреналина и с страха. Това чувство преди всяка среща или създание, за да преодолява страха, точно като наркотик става и почва да ти липсва. И постигна вече един връх, и то много висок световен шампион на твоята категория. Какви са следващите ти амбиции? Състезателните ми амбиции са, ако продължа, както казах, да стана световен шампион и по Шинкеншоу. Преди няколко месеца бях в Япония, аз вече играх на този правилник и спечелих All Japan, отворения турнир на Япония, който беше с покани и всъщност се равнява на едно малко световно първенство. Но ни дойдоха няколко оценичи отбори и не мога да кажа, че съм станал и там световен шампион. Искам да премера сили с най-добрите, но времето ще покаже дали това ще се случи. Твоите лични амбиции? Моите лични амбиции е да градя кариера, да преборвам вече битките в живота и в последствие, когато стане време, да създам семейство и деца. Спомена, че каратето до някаква част е отнемало от времето ти за забавление. Как успяваш да съчетаваш работата си с спорта на професионално ниво? Ами не успявах. В смисъл, че когато трябваше да спортувам, да се готвя за състезание, всичко отиваше на втори етап. Мисля, че или си тренираш изцяло и си ударен, или въобще не се захващаш. Как би описал каратето с няколко думи? Това както ти го чувстваш? Аз го казах, начин на живот, борби с вътрешното си аз и преодоляване на всички трудности по пътя. Как би привлекал ти като световния шампион по карате? Как би привлекал децата да дойдат в залата и да започнат да спортуват? Ами, как бих привлекал? Аз няма да тръгна никого да привличам, да вкарвам на залата. Те хората, които си го чувстват отвътре, че трябва да дойдат и да видят какво става,
те сами ще ме потърсят. Предаването ни завърши. Не ни пропускайте и следващата седмица отново.